Жителите на града почти не спят през последните дни. Много от тях наблюдават с притеснение нивото на реката, други твърдят, че вече са свикнали с опасността. Деда, ми кой може да се направи? С нощи цяла вечер сме били тук, където има надолу. Тя се дига цяла вечер и спие, къде още продължава. От нощи до сега много се качи. Ето тук тези сгиозови всичко беше... Дубки бяха, водата се вареше спокойно, ама сега вече къде всичко е запушено. Не сме свикнали, кой се представяме. Това е защо да ми прави впечатление вече. Но се запази там, дигата на скъс, шири цяли град. За да се запознае с ситуацията, на място днес в Свиленград бе областният управител Добри Беливанов. Започва да спада нивото, но тук в Свиленград ще бъде последно, което ще спадне. Се надяваме, че няма да има дъждове. Взети са мерки, всички служби работят, кметовите по общини, поне да можем до минимум да сведем щетите, които са. Но мисля, че трябва да запазим спокойствие. Въпреки, че все още няма залети дворове и къщи, водата пробива на места дигите в най-ниската част на града. Там, където положението е най-критично, са наредени чували с пясък. Каналната помпена станция на левия бряг успява да източи водата от шахтите и така тази част на града за сега остава суха. Проблем би възникнал при спирането на електричеството, затова вече е доставен дизелов генератор, който да захранва помпената станция при евентуална елавария.